И здравейте хора, аз съм Димитър и добре дошли в един нов клип в моя канал, където ще анбоксваме ето това. Нека започваме. Чакайте. Първо 5 секунди да предположите какво е това в коментарите. 5, 4... чакайте, аз забравих, че коментарите са изключени поради някаква причина. Не знам се това, добре. Ако сте познали какво е, лайкнете клипа. Първо, защото много ще ми помогне. И второ, защото е яко. И моля ви се, абонирайте ми се за канала, за да станем повече хора. Хора, май виждам какво е. Чекайте свет на лампата. О, да. Вижте какво се вижда от тук. О, да. Нов федербал. И то не един, а два сета нови. Оу! Добре. Изглеждат много яко, както може да забележим. Вижте хилките, много са яки. Добре. Супер федербал. Добре. Чакайте. Добре. Единия федербал го извадихме. Ето както може да го видите. Нека го оставим на леглото. Добре. Ето. Готови сме. Така, нека ги оставим тук. И както можем да видим, те са забележително хубави. Нека отворим този сет, например. И нека извадим хилките. Добре. Добре. Ето го и това. Не знам как се му се вика. Не съм много добър на федербал. Нека го пробваме. Супер. Добре. Нека видим колко ще успеем да направим след 3, 2, 1, старт. 1, 2. Добре. 2. Не е зле. 1, 2, 3, 4. Добре, 4. 1, 2, 3. 2. Пак. 1, 2. 1. Как пак казвам, не съм много добър. Чакайте. Малко ще читна. Аз колко и да читам, то може би то така с две по-скоро ще ми е по-трудно. Да. Добре, супер са. Надявам се този кратък анбоксинг на тези две хилки да ви харесват. Да ви хареса. Аз супер много ще го оценя. И още повече ще оценя, ако лайкнете клипа.
Защото аз не съм голям канал. И това за мен ще е много яко. Аз лично много ще се радвам. Чакайте една секунда. Така. Да си взема това. Супер. Добре. Ето го естествено. Другият той е същия, но много е як, много е як. Мен много ми харесва. Казвам го с душа на сърцето. Много ми харесва. Ако се чудите защо съм с такива дрехи, така по-официални, защото до сега бях на училище, имах домашня и имах рецитал с стихотворение на Вазов. И успях да се класирам на училищния кръг и взех трето място. И сега отивам, се класирах за следващия кръг, който е областен, в област Мездра. Което е много яко. Като някаква нинджа. Много яко, много яко. Чайте, че пак тук ми падна топчето. Добре. Еми аз нямам какво да кажа, освен много яко. Много ме кефи. Така, това, което се опитах да направя, не става така. Втори опит. Да. От начало. Дубъл номер 2. Да, много ми харесва. Супер е. Общо взето. Топ. Опа! Гледахме го за пореден път. Знам, че изглежда кринч. Да. Но това съм аз. Нямате право да ме съдите. Не качвам от много време. Аз съм малък канал. Упражнявам се. Но ако имате съвети, моля ви се, не знам, ако някой успя да се изключи коментарите, моля ви се, пишете ми, давайте ми съвети. Супер много ще ми помогне това. Това беше от мен за този клип. Надявам се този малък унбоксинг да ви е харесал. Абонирайте се, лайквайте клипа, споделяйте го с приятели. Чао и до следващия път.